Здравей! Аз съм Иван Калев и днес ще си говорим за метода на огледалото. Това основно... Извинявам се. Трудно ми е да говоря на тази тема. Това понякога се случва и в живия живот, и в магически огледала. Но метода на огледалото е нещо, което работи. Как работи? Дава на всеки възможност да се погледне от 360 градусов ъгъл. Така. Представи си, ако можеш да се обгърнеш и да се огледаш от всички страни. Ето това можеш да направиш на практическото обучение магически огледала. За повече информация в сайта. Внимание, внимание! Практическото обучение магически огледала ще се проведе на 3 и 4 февруари 2024.